Ние трябва да се борим за България всеки ден. Са управлявали, мачкали българския народ и тези българоубийци изгониха 3 милиона. Ако България влезе като страна в този конфликт, част от убитите ще бъдат българи. Това е нещо, което ние не искаме. Нещо, което ние няма да допуснем. Вие сте тук, за да кажете нещо. За да кажете не на войната, да на мира. Казвам се Лилия Бошкова. Всеки един провокатор на мира в България. За да ги крадат? Нашата война едва сега започва срещу атлантиците, които са опасни за националната ни сигурност. И с цената на кръвта и живота си. Мира в България. И да направи България зона на мира. Провеждаме поход за мир. Това е начинът да кажем не на войната. Но истинския начин, този, който ще даде резултат, е референдум. Защото всеки от нас, който носи И родно. Но вие сте живи. Престъплението, глупостта и идиотщината.